Здравейте, ученици! Днес ще имаме тест по математика. Без да ми казвате или да ми възклицавате по еди какъв си начин. Да не съм чул гък. Така, аз ще ви раздам тестовете. Леснички са. Всичко сме го учили. Няма да ви затруднят, надявам се. Така. Ето, почвам, ще ви раздам тестовете. Ето ви, тук държа ги. Георги, ето лищенцето. Ето го, ето. Виждаш го, нали? Така, давам ти лището. Ти сега да пишеш. Сега ще раздам и на другите деца. Опа, чакай, че ги забравих пред тебе. Да, благодаря, госпожо. Почвам да пиша. Само да погледна теста. Ама, госпожо, какъв е този тест? Това не сме го учили. Госпожо! Ама, аз как ще го напиша сега? Ще изкарам двойка вкъщи. Не мога повярвам. Това не сме го учили.